Здравейте! Аз съм Цвети и днешното видео ще се опитам да споделя повечето ми мисли, разсъждения и емоции върху ето тази книга. Изгарящия бог на Ребека Куанг. Право не знам как да започна. Това е... Първо, това е една поредица, трилогия, в която действието се развива в измислена империя. Реално е военно фентъзи, да го наречем, че е самата трилогия. И самото действие се развива в измислени територии, но реално са препратки към Китай, Япония, Тайван и Запада. Като нали, най-главното нещо е Китай. И историята на Китай в началото на 20 век, ако не се лъжа, гражданските войни и така нататък. Как да е? Тази поредица... Първо, не знам, Куанг е една толкова миловидно изглеждаща жена, писателка, от която не можеш да очакваш нещата, които тя реално пише, и с които те съсипва, и с които те раздира, и с които те травмира. Наистина е... Не жали нещата, не ги захаросва в никакъв начин. И определено е книга за хора с... То, ако не са с силни нерви, здрави нерви, дори да са слаби нервите ви. Евентуално дали може да понесете всичко, което се случва и в трите книги, тъй като първата книга е така, да речем, най-лека, тъй като в началото така по-леки са нещата, нататък вече става бум-тряс. Втората книга не може да си поемеш дъх, на всяка страница се случват лудости и наистина не може да си поемеш дъх, защото на всяка страница се случва нещо. В третата книга горе-долу е същото, но реално самия екшън не е толкова много, по-скоро се разплетят историите, разказват се нещата, легендите. Общото е повече на моменти, повече разказване според мен, отколкото някакъв постоянен екшън. Не е като да няма екшън, да си кажем. Има доста. За мен е цялата трилогия е 5 от 5, една от най-любимите ми поредици, ама най-любимите и то такава, която е поне до този момент нещо уникално, което аз лично съм чела, нали не съм толкова навътре в фентъзи жанра, но от това, което съм срещала, дори просто така визуално и което съм чувала и което съм чела, това е едно от най неповторимите неща, които съм чела и буквално след като приключих третата книга, просто няма да съм същата. И не знам дали скоро нещо ще ме грабне и ще ме завладее толкова много, колкото това, тъй като е една много, наистина, за мен е поне много мащабна поредица, мащабен свят, много е развита, много е наситена с всичко. И според мен трудно някой може да стъпи на малкия пръст на поредицата и на Куанг. И определено се превърна в топ любима поредица и книги, в любим автор. С нетърпение очаквам вече всяка една нейна книга. И да, определено е нещо, което препоръчвам, ако си падате по военни неща, политика, военни стратегии, малко фентази и имате общото здрави нерви. Може би тази част на видеото нататък ще споделя някои мои просто впечатления, но ще са спойлери. Тоест, ако не искате да знаете какво става конкретно с конкретика в поредицата и в конкретно тази книга, спирайте до тук. Нататък има спойлери. Първо, Рин. Тя е... Наистина е... от тези главни герои, които не ги, са много, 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 как се казва, недостатъци има. И даже в моменти не я харесваш. Просто не я харесваш, дразниш и се. Определено е антигерой, със сигурност. Доста грешни решения взима, доста голям, изведнъж някаква мегаломания я гони, честно казано. Някаква жажда за власт.
без да се съобразява и да се сеща, за да стигне тя от тази власт. Тя реално винаги искала да бъде войник, а не владетел. Обаче, с оглед, че все пак е там последната спирлика и шаман и не знам си какво още, явно я хващат лудите и наистина е малко куку. И недомисля някои неща, недомисля, че по пътя към тази власт и тя първо ще погуби много хора, половината народ. И как уж това да не попадне нейната държава, нейният народ под чуждо владичество, което да, окей, да се бориш за това. Само, че за да го направи тя буквално геноцид. Геноцид и над чужди територии, и над своите територии. И реално накрая, когато реално... Ох, много реално стана всичко. Когато печели войната срещу Нежа, тя не знае какво да прави. Тя буквално не знае какво да прави. Не е подготвена чисто административно какво да прави. И даже Катай не е подготвен. Аз бях толкова шокирана, че Катай не е подготвен да знае какво се прави. Нежа е единствения, който знае какво да прави. И тя разбира, че... Не, много ме дразнеше как тя... Да, по-нататък ще мислиме за това, че хората умират от глад и се търкалят по земята, кожа и кости не могат да ходят и просят за хляб и се сбиват за зала хляб. След това важното е там да изгониме хесперианците, не знам си какво си. Да, това е важно нещо, обаче реално... Ай да, как народът ще да я разбере, че има по-важни неща от това те да бъдат нахранени. Само, че тя ги обрича на гладна смърт. И рано те ще са мъртви. И ме се тая в един момент е все тая, щом буквално умираш от глад. И тя това не го разбира. И чак накрая го разбра, когато се... Или не знам дали го разбра даже. Но когато се пожертва, естествено покрай нея и Катай и загина, защото защо си прави труда да разбере как да развали закотвянето. Но как да е, това няма да го коментирам. Изкоментирах го. Друго, което... Така, тъй като с Куанг няма как да знаеш какво се случва. Буквално не можеш да предвидиш кой какъв е, кой е предател и всякакви такива неща. И аз от началото на тази книга, третата, постоянно имах конспирации кой евентуално е предател, кой какво ще направи, какво се случва, всяка сцена значи ли нещо. Буквално повечето ми конспирации се оказаха нищожни, нищо значещи. Някакви сцени съм се вкопчила в тях, които реално не значат нищо. Но буквално от началото на книгата постоянно разни конспирации. С две мои приятелки четяхме заедно книгата и постоянно си споделяхме анали, впечатленията, развивахме теории, има толкова много теории, наистина яко в конспирациите се гмурнахме. Разбира се, историята от книгата, която няма да ни даде мира, може би, е това, че не се разбира накрая реално, конкретно, твърдо заявено, Венка дали е предателя или не е предателя. Аз съм склонна да вярвам, доста я подозирах нея, както и Катай подозирах, но накрая самата сцена, в която Ушрин започва да подозира Венка и става скандала. Точно този момент се появява някой там да ги напада на прозореца и Венка я спасява. И това ми води, води към мисълта, че Венка не е предател, не е предателя. Нали? Но не знаеш. И даже видях едно меме как Венка е нещо сорта на котката на Шрёдингер. Тя е предателя и не е предателя. Не знаеш. И Катай, нали, накрая беше заподозрян от самата Рин. Но и аз го подозирах от много отдавна. Още от както нападна хесперианците и Нежа нападнаха Тикани. Тогава го заподозрях. Заподозрях естествено и че с Суджи. Суджи ще има нещо. Някакво нещо ще се случи там. И да. И да, пък Венка... Обзето, ако трябва да се оприлича с някой персонаж, може би аз съм Венка.
За жалост. Не знам дали е за жалост, но се оказа и поне според моите приятелки, че Венка има много от моите характеристики като характер и като държание и виждания за някои неща. Не знам да се радвам или не, но честно казано съм съгласна с тях. Как не? Не знам защо много исках Содажи, Усойницата, Императрицата да има още повече участие в книгата, с Рига, да има повече сцени, а не буквално една сцена с Рига. Толкова вървяха и поумрят половината народ, половината Южна армия и южняци измряха за стигнат до Рига и накрая умряха. Обаче новина за секунда може да умреш, така че е адекватно, но все пак ми се искаше да има повече сцени с Рига, повече сцени с Содажи, с Джианг. Енджианг беше много голям любимец. А, и подозирам, че Джианг е баща на Рин и че Хинелай, то е ясно, че Хинелай е майка й, но си мисля, че Джианг е баща, което следва обаче, че може би Аотан и е братовчет на Рин. И това е малко сбъркано. Защото тя имаше си привличане към него. Евентуално, ако са истински нещата, но тъй като Хинелай му е леля нещо си и предполагам, че Рин му е братовчетка, защото смятам, че Хинелай е майка на Рин. И Джианг е не баща, това го вярвам. Често казвам, не знам, защото исках с троицата да има повече сцени и нещо да стане. Не очаквах Нежа накрая реално той да вземе властта. Макар и нали, бавно, славно ще я вземе евентуално и да изгуби Рин и Катай, тъй като явно той според мен е искал, изобщо не е искал тази война, искал е да си бъде с Рин и с Катай, да си властват заедно ако могат и да се справят с хисперианците, но Куанг не държи на това да бъде щастлив. А просто истинските неща от живота и от войната, общо взето. Не знам, може би това са мини от така, главните наблюдения и впечатления от книгата. За мен е много луда. Плаках, особено накрая плаках по-скоро на самия финал. Оказва се, че в сайта на Ребека Куанг има около 10 страници, които са за свободно четене. С сцени от гледната точка на Нежа, горе-долу почти от войната на маковете до изгарящия бог. И беше интересно, след като прочетох това, да прочета и тези 10 страници с сцени различни, в които участва Нежа и да разбереш още някои неща. Интересно е, просто съм обсебена съм от тази поредица и даже може би скоро и в вторите още си пусна войната на маковете, просто за да изслушам първата част на книгата, тъй като тя много ми напомня за Хари Потър. И все още е така невинна в училището, в Синегарта, където нали, отива да се обучава Рин. И да, това е от мен за това видео. Реших да направя нещо като ревю, със спойлери, просто за мое удоволствие, тъй като тази книга и тази поредица просто са адски, адски важни за мен. Чао, до следващия път!